трябваше да си направим много снимки на реката долу, ако искаш. Ай сега. Ага. Ай сега. Мама ти да иба. Ти гледай, не паднем, ти бил малко на той. Чакай. Снимки ще да прави. Аз след една снимка ще направя. Кой след да направи така на снимка? Що? Бати джунгла това човек. Баси майката. Али ма майка ти да има. Не, чай, че отърва фотоапарата, аз чух. И те се на ръка да го държат. Да ще слизам май долу в реката, Май ще слизаме надолу. Какъв клип ще правиш ти, иба майката? Я чакай. Той може да прави клип? Кое бе? Или само снимки? Как ще не може бе? Ти по няма време. Че каква памет има? 1 гигабайт бе. Айде. Много е. Професионална работа, кажеш. Да. Еба, Тук гледай да не отървеш. Ма той даже не беше толкова стръмно, човек. Баси майга, бе. Баси майга. Какъв живот живея. То като в Афганистан, бе, човек. В Афганистан, нали има такива работи пак? Има, само след такива глупости. Само такива чукари. No.